Кланяй се. Мълчи. О, да. Да. О, да. Той е тук. Ти си тук, татко. Кажи ми, с какво сме го заслужили? Кажи ми, кой от нас е заслужил, за да дойдеш тази вечер? Просто отново благодат, отново милост показваш. Нека дробовете ти да кажат, че го обича. Нека душата ти му каже, че го обича. Благославям те. Той няма да ни остави. Това, което Той е казал и определил, ще стане на правилното време. Просто няма да се забави. Господ няма да задреме. Той ще дойде в живота ни. Банка Бог ще дойде в живота ти. Банка Бог ще дойде в живота ти. Той ще дойде. Просто благодарете на Господа. Благодари на Господа. Благодари на Господа. Благодари на Господа. Благодари на Господа. Народ, който няма държава, няма родина. Ти си нашата държава, ти си нашата родина. Ти си нашия Господар. Ние те хвалим и те величаем. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Ние се хвалиме тук. Благодаря ти, татко. Алелуя. Нека да кажем само с една дума. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. Алелуя. Алелуя. Нека додаваме ръкопляскане на Господа. Имам нужда от кола за служение. Не прося в момента от вас, просто далеч от тази мисъл. Просто вярвам в молитвата. Амин. Благодаря ви. Нека да се изправим всички, да издигнем ръце и да благословим този служител. Господи, аз те моля да го благословиш, да го опазиш, да издигнеш лицето си над него и да му покажеш милост. Господи, моля те за свръхестествено снабдяване. Покажи му, Господи, че ти за пореден път ще го изненадаш с твоите велики чудеса. Това пророческо слово. Че той скоро ще има дом, ще има тухли, ще има кермиди, ще има всичките материали, които са му нужни. Изповядвам с вяра, че тази година ще има всичките материали. Моля те, Господи Исусе, благослови го, защото, Господи, виждаш сърцето му, виждаш, Господи, духът му, че те са настроени да служат само на Тебе. Господи, Ти си велик Бог, който осъществява мечти. Затова те моля, Господи, осъществи тази мечта, да осигури, Господи, на своите деца дом. Дом, в който да живеят, за да може, Господи, да ти служи без никакви притеснения. От нечестивия да атакуват него и домът му. Разрушавам в името на Исус всяка чародейна молитва, всяка клетва изговорена срещу него, всяка магия направена срещу домът му. В името на Исус Христос нека рухне всичко това. И те моля, Господи, ти да осъществиш Твоя план за живота му, Боже. Нека да се движи в Твоята воля. Изпълвай го с силата на Твоя дух и винаги да бъде чувствителен, Господи, към Твоя глас. Благославяме го цялата църква и нека да кажем Амин. Амин. Ще се молиме за Тебе. Да се молиме да Бог да му намери работа, за да живее тук при нас. Аз съм радостен тази вечер. Освен от това, че Бог е тук и Бог ни обича. Аз съм радостен, че има хора, които имат сърце за Господа и те са готови да поемат един тежък товар. Да бъде служител не е лесно. Да бъде служител означава много повече молитва,
означава много по-свят живот. Означава, че когато започнеш тази работа пред работодателя, Бог не бива нито да си излагаш, нито да напускаш. Това означава сключен договор за винаги. Господ много ясно казва в Словото си начина, по който иска да се движи самата църква. Тя трябва да бъде управлявана, тя трябва да бъде организирана и това може да стане единствено, ако Бог е в контрол на всичко, което става. Защото Христос е глава на църквата и Той е нейната върховна власт. Исус Христос е глава на Вселенската църква, на всички църкви. Но Бог е поставил и хора, които да бъдат настойници на определени църкви в определени градове. Така че, знайки, че Христос е глава на църквата, искам да го потвърда с един стих в Ефесяни 1 глава 22. И всичко покори под нозете му и постави го да бъде глава над всичко за църквата. В Колосяни 1.18 също казва и той е глава на тялото, т.е. църквата. Той е началото, първородният от мъртвите, за да има първородство във всичко. Амин. Второ, църквата трябва да бъде управлявана от духовно ръководство. Ето поради тази причина апостол Павел пише на Тит в 1 глава 5 стих. Оставихте в Крит по тази причина да сложиш в ред недовършеното и да поставиш старейшини във всеки град, както ти поръча. Дякон. Това е една от степените на свещенодействие. И служението на дякона всъщност вършат това, което им е възложено от ръководството, от пастора на църквата. Така че те могат да извършат определените свещенодействия, които може да не са присъщи на пастира, но това свещенодействие може да покаже една огромна любов и една голяма съпричастност към всеки един член в самата църква. Обръщам се към брат Иван, като ще го помоля да застане тук отпред, за да гледа църквата. Тя в момента е важната. Брат Иване, тази вечер ти стоиш пред Господа и стоиш пред тази църква. И искам да ти кажа, ти си един от хората, които Бог е избрал да служат в тази църква. Да бъдеш духовен воданче и да бъдеш пример за всеки един от тях. Искам да те предупредя, че тази степен на свещенодействие не се дава, за да можеш да придобиваш някаква позиция, за да имаш някакъв ранг на господство или лично облагоделствие, но всъщност тази позиция ти се дава като един слуга, т.е. и вече започваш да слугуваш на Господа и не само на Господа, но трябва да си с тая мисъл постоянно в своето ежедневие, че слугуваш и на Неговото тяло. Първо Петрово, 5 глава, от 2 до 3 стих казва: пазете Божието стадо, което е между вас, надзиравайте го, не с принуждение, но драговолно като за Бога. Нито за гнусна печалба, но с усърдие. Нито като че господарствате над папството, което ви се поверява, а като показвате пример на стадото. Важното е да осъзнаеш едно. Църквата не принадлежи на нито един човек. Църквата е на Господа. Брат Иване, аз съм видял в тебе сърце на слуга. И видях в тебе сърце, което е готово да се жертва и да се труди за Божието дело, като верен Христов служител. Да, обаче с времето разбира, че не е лесно. Така че, макар че твоята съпруга да не присъства тук тази вечер, аз вярвам, че тя ще те подкрепя. Аз вярвам, че тя ще се моли за тебе. Това, което правиш, го правиш заради Господа. И ако се грешиш или се откажеш, опетняваш името на Господа и опетняваш името на Божиите служители, повече отколкото гледат на самите себе си. Те акцентират на грешките на пасторите, на грешките на дяконите и естествено веднага се преувеличават, а като че ли техните добродетели се омаловажават или въобще не се забелязват.
Затова от тук нататък ти трябва да отделяш също така време и за себе си, за поведението си, за характера си и за начина си на говорене. Служението е тежко, но повярваме, един ден наградата ще бъде голяма. Тимотей 3 глава, 13 стих. Апостол Павел казва, защото тия, които са служители, служили добре като дякони, придобиват за себе си добро положение, голямо дразновение във вярата, която е в Христа Исуса. Амин. Сега искам да пристъпим към другата част, която е изричане на обещания. Така че аз ще направя тези неща, които ти трябва да се съгласиш естествено. Ако това е в сърцето ти, защото, както се казва, още не е късно. Може да не поемеш тази отговорност. Аз винаги питам. Обещаваш ли пред Бог и пред тази църква, която е на Исус Христос, че ще държиш истината на верното Слово, така както е било научено? Обещаваш ли, че с Божията благодат ще бъдеш истински пример за Исус Христос в тази църква и за всеки един, който присъства? Ще бъдеш ли верен? Ще посещаваш ли редовните богослужения? Даването ти ще бъде ли с радостно сърце? Ще бъде ли с щедрост? Ще участваш ли в заседанията на Духовния съвет? Ще бъдеш ли търпелив в търсенето на решения на различни проблеми? Ще бъдеш ли смирен и ще се стремиш ли да съхраняваш и да изграждаш себе си като един Божий служител? Ще държиш ли с чиста съвест тайната на вярата? Усърдно ще търсиш ли Божието водителство, Неговата воля? Готов ли си да чуваш Неговия глас? Обещаваш ли? Вижте, явно брат Иван е бил определен от Бога да изпълнява това особено служение, дяконско служение в тази църква. Но искам да ви кажа, че той няма да успее, ако няма вашата подкрепа, ако няма вашата съпричастност. Сега, вие църква, обещавате ли пред Бога и пред този нов дякон, че ще го насърчавате и ще се молите за него, както и той за вас? Можеш да коленичиш, брат. Няма значение къде. Имам дарили масло от Израел. Може ли да си изправи цялата църква? Ела, брат, пред теб, пред твоето воинство и пред тази църква, ние ръкополагаме и помазваме нашия брат Иван за дякон. Моля те, Господи, Ти да му даваш сили, Ти да го укрепваш, Ти да го изпълваш с Твоя дух. Моля те, Господи, Ти да му дадеш дарбите, които са му нужни, за да бъде служението му сполучливо. Моля те, Господи, никога да не бъде воден от човешки интереси, но винаги да бъде воден, Господи, от Твоята воля. Моля те, Господи, да го направиш винаги победител и да застава срещу проблема, да не бяга от него. Изпълвай го, Господи, с силата на Твоя дух. И те моля, Господи, да го въоръжиш с Твоето, Господи, всеоръжие. Направи го силен, Господи. Направи го мощен, Боже. Нека да бъде чувствителен към Духът Ти, Господи. Нека да има пророческо хваление. Нека Словото му, Господи, да разрушава планът на дявола. Благославяме го цялата църква. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Бъди благословен. Дякон Иван.
Аз искам да благодаря на Бога. Първо искам да благодаря на Бог. Наистина аз винаги съм казвал като човек и винаги казвам като човек, че понякога хората имат много смели мечти, хората искат много неща, но аз знам едно нещо, че Бог избира човека. И искам да благодаря на Бог на първо място това, че Бог ме е избрал. На второ място благодаря на Бог, че наистина моето семейство ме подкрепя. Благодаря на Бога за моето семейство, които са в България. Бог да ги благослови. Благодаря на Бога наистина за тези Божии мъже, за брат и за пастор Румен, за брат и за пастор Илия. Благодаря на Бога за всеки един от вас. Благодаря на Бога за това, за което Бог ме е призвал. Може би, каквото и да кажа, думите са малки, но все пак аз казвам, че делата на човека говорят най-добре. И тези, които могат да кажат, това сте ви. Бог да ви благослови. Благодаря на Бог за всичко, което прави в моят живот.